Здравейте! Аз съм Мариана Векиловска. Вие сте с България в 60 минути. Петък е, 26 март. Гавриил и Габриела имат имен ден днес. Да им е честито. Православната църква почита Божия вестител свети Архангел Гавриил, който известява на Дева Мария, че ще роди Божия син. Ето част от темите в днешното предаване. След наводненията в село Димчево, как живеят хората там? По ваш сигнал, опасен подлез застрашава преминаващите жители. Вижте къде е след минути. В рубриката ни е Храна в кутия, рецепта за здравословно бананово брауни. Ето къде са днес нашите репортери. Село Димчево, Варна, Пловдив, Велико Търново, София, село Българчево, Русе. И репортерите, които предават на живо днес. Здравейте, колеги! Някои са тук, други ще ги видим малко по-късно, но навсякъде виждаме, че е слънчево. Освен при Дани Цекова, но това обяснимо, тя е в подлез. Давид Сокнаров се включва днес на живо от село Димчево по повод сериозни щети от наводненията там. От Варна Даниела Цекова, както казах, за опасен подлез по ваш сигнал. Галена Паскова предава на живо от Пловдив и ще е много вкусно във връзка с нашата кауза здравословна храна за децата. А Зорница Илиева, зад която е много красиво, от Търново за акцията по повод часът на земята. Започваме. И започваме с тема по ваш сигнал. След години чакане, подлезът на спирка стадион Варна, той ясно, че е във Варна, вече е обновен. Наши зрители обаче сигнализираха, че и след ремонта положението е зле. Няма осветление, висят кабели. Така ли е, ще разберем от прякото включване на Даниела Цекова. Дани, здравей! Здравей, Мариана! Ние се намираме, точно както казваш, в един от подлезите във Варна. Повече от 10 години варненци чакаха тук подлеза да бъде ремонтиран. Това, което мога да кажа, е да направим заедно един оглед. Първото, което ще ви направи впечатление, е тук зад мен. Ще видите, когато хората слизат по стълбите, какво се вижда над главите им. Това е нещо, което и да беше ремонтирано преди, сега вече си остава като нещо, което трябва да бъде отстранено. Повече от 10 години тук ремонта не можеше да се случи, тъй като има много търговски обекти, които бяха частна собственост и трябваше да бъдат отчуждени, за да се направи този ремонт. От общината казаха всъщност, че тези обекти са обезопасени, но ето вижте, така изглежда един от обектите, въпреки да е обезопасен. Другото, което можем да кажем, е, че след наш сигнал вече осветлението работи. Какво прави общината по този повод? Вижте сега от Тихомир Тимов. Края на миналата година завърши текущия ремонт на подлеза. Бяха ремонтирани стъпалата на подлеза. Самия подлез, подът му беше ремонтиран, тъй като реално не беше проходим, бяха поставени решетки на дъждоприемните канали. Както се казва, беше придаден един приветлив вид на подлеза и към момента може да се използва. Също така беше и осветен подлеза, тъй като осветлението беше по някакви причини, беше изчезнало подлеза. И в момента липсва част от осветлението? Към момента вече осветлението работи, след вашия сигнал. И след сигнал на колегите от районното кметство са отстранени, са подменени осветителните тела, които бяха изгоряли. Каква е гаранцията от фирмата, която извършва ремонтните дейности? Гаранцията е 2 години за текущ ремонт. Съответно, ако има компрометирани участъци, те са изпратени писмо до фирмата изпълнител и те ще бъдат отстранени. Бюджета на общината за тази година за текущ ремонт на пътна улична мрежа, включително това в число са и подлезите, е в размер на 3 милиона. Сега
Сега ще питаме една жена, която тук ще пресича. Кажете ми вече, безопасно ли е тук да се минава по този подлез? Дълго време той беше неизползваем. Това сега е по-добре, ама отгоре пък, не знам, там по-опасно. Къде е по-опасно? Ами отгоре да се минава. Дълго време? Вътре е... няма такова голямо движение, както другите подлези, и то е малко по... Там имаше едни стъкла по едно време. Аз не съм от квартала. Колко време вие сте пресичали тук? Има много ученици, които пресичаха дълго време над платното. Ами аз не живея тук, нали? Идвам сега тук. Сина ми живее този блок. Благодаря ви. Сега ще видим тук още хора. Здравейте. Да ми кажете, тук с дете сте, предполагаме, учите в някои от училищата наоколо. Не, учим се вкъщи. Кажете, сега вкъщи, знаете ли този подлез, ползвали ли сте го, да, или пресичали? Да, ползваме го редовно. Не е най-хубавия, но е осветен вечер и малек ремонт му направиха. Ползваме как го. Беше преди, сещате ли се? Ами, имало е моменти, в които е бил по-добре. В смисъл, сега е средна работа, безопасен е за детето. Благодаря ви. Това, което можем да кажем, е, че от общината, както сами вие чухте, че ремонт е направен, има още неща, които трябва да се донаправят, но най-хубавата новина е, че вече децата няма да пресичат булеварда, който е зад нас, булевард Левски, един от най-оживените във Варна. Тук има спортно училище, математическата гимназия, са две детски градини и тук масово в учебно време се пресичаше през самото платно. Надяваме се, докато свърши онлайн обучението, всичко да е готово и децата вече да могат да с родителите да пресичат където му е мястото през самия подлез. Дани, благодаря ти. Оценявам това, че така търсиш положителния поглед. Има положителен резултат наистина, но наистина пък и добре ние българите да се научим вече да доизпитваме нещата, каквото и да правим. Сега продължаваме с проблеми и идея за справяне с него. Благоевградското село Българчево е поредното българско село, пропищяло от популацията на бездомни кучета. Много хора са били нападнати, а през нощта лаят е нетърпим, поне така казват местните жители. Затова кметицата има идея за справяне с проблема, като бъде ограничен броя на кучетата, които едно домакинство има право да отглежда. Репортаж на Ирина Николова и Любен Панков. Надка Иванова е подавала вече два пъти жалби до кметството в село Българчево, че кучетата на нейни съседи и пречат, защото лаят много силно и я плашат. Казва, че няколко пъти са я нападали и едва е успявала да се спаси без сериозни наранявания. Е там, Чушо, виждаш ли го? Къде е? Срещу моето и Нинуто. Като дойдат по цяла нощ. Аф, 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 е, не може да се спи. Елена Стойчева, която е кмет на селото, предлага всяко домакинство да отглежда не повече от две кучета. Освен това, казва, че трябва да се ограничи броят и на котките. Най-вече се притеснявам за децата. Сега са онлайн, но когато ходаха на училище, те тръгват много рано сутрин за автобуса, ученическия. Тук не са бездомните кучета проблем. Проблем са кучета на собственици, които вечер ги пускат кучетата безразборно да се разхождат, сутрин не ги прибират на време и става глутница от кучета. Почти се пуснати кучетата, да. Има, такива и моите такова. Ама не е агресивно, изобщо не е направил никой нищо. Никой не е ухапал за сега и няма да ухапя. Предупреждавани са с констативни протоколи, че трябва да се спазват изискванията по съответните закони. Тези хора пренебрегват като институция кметството и правилата, които са създадени с закон. Част от живеещите в селото са съгласни с предвижданите промени. Няма смисъл от много. Едно му е достатъчно. Даже и тук, извътрешностите, не трябва. Аз понеже живея далече, е тук до реката, там съм отдалечен така малко и затова чувам. Ако съм тук в това, няма смисъл от куче. За какво ти е куче? То трябва да го храниш, да го гледаш, не само да го имаш и да го пуснеш. От община Благоевград казаха, че промените ще бъдат предложени за гласуване на общинския съвет. Сигнал за проблема е подаден и до Агенцията по безопасност на храните, за да се провери дали са регистрирани и чипирани кучетата в домакинствата.
Сега продължаваме с идея за още една здравословна вкусотия, която можем да приготвим заедно с децата си за училище. Даже сега, в интерес на истината, докато са онлайн, в онлайн обучение, моментът е много подходящ, за да се градят умения и навици за хранене. Обещаното. Галена Паскова ни е подготвила рецепта за лесна, вкусна и полезна закуска, която да бъде демонстрирана от самата нея и от професионалист, разбира се. Здравей, Галена! Какво ще готвите? Няма много продукти около вас. Здравей, Мариана! Няма много продукти, но това, което ще направим с помощта на професионалния шеф-готвач, явно не се нуждае от много продукти. Ти вече разкри тайната здравословно бананово брауни. Но как ще стигнем от този един банан, който ти виждаш, до целия продукт? За мен е удоволствие да ви представя шеф Ралица Ангелова, която дойде от София, за да участва в предаването ни. И къде да готвим, разбира се. Къде другаде, ако не в Пловдив. Здравейте, Ралица. Здравейте. Благодаря ви, че сте тук. Ралица, колегите питат, как от този прекрасен банан ние ще направим бананово брауни? Т.е. достатъчен ли е само този продукт? Напълно достатъчен е. Той е основният базисен продукт. Тук имаме още три продукта, които ще му помогнат да се вдигне и да стане съвършен. Какви са тези продукти, преди да започнем? Тук имаме фъстъчено масло, което не е пълно с консерванти и захари. Естествено, и децата много го обичат. Ние да, готвим за деца. Фъстъчено месо, все пак. Нали, децата трябва да го обичат. Какаото, което е, извинявам се за израза, но наркотика за малките деца. Това е натурално неподсладено не в момента. Подсладено. Добре. И остана? И разбира се, най-естественият продукт мед за подсладител. Така, сега, Мариана, вчера аз имах въпрос към Ралица, когато се договаряхме, аз мога ли нещо да направя? Виждаш, че днес съм с ръкавички и с маска и с ръкавички. И тя ми каза, вие ще белите банани. Тя казаха ми, добре, в крайна сметка, че рак започва се от някъде. Днес обаче, Ралица, какво се оказа, ще правя аз. Цялото брауни ще направи тя, защото отнема изключително малко време, малко усилия, лесно и абсолютно всеки може да си го направи вкъщи. Ще готвя аз под ръководството на шеф Ралица Ангелова. Ура. Ралица, започваме ли? Почвай, да, белиш банана. Белим банана, добре, трябва ли... Може да използваш ножиц. Да, ето първата забележка, така, добре. Не е нужно да е професионален нож, може да е най-обикновен, дори и пластмасов нож. Целият банан ли? Целият банан. Добре, сега, господи, ако ме гледат много шеф-готвачи, сигурно не го правя както трябва, но... Все пак, нали, трябва и мерки за безопасност да има на парченца, на как? Ей, тук пропусна само една коричка. Господи, аз без очила нищо не виждам. Не е лесно. Хайде сега да не издребняваме толкова. Да, няма да издребняваме, да. Светец, нали, казват така. Добре, взимам с ръкавички тук ли вътре? Да, да, да. Така, добре. Галена, чудесно си, защо толкова се вълнуваш, не знам. Идеално, чудесно се справяш и не е нужно да бъде перфектно. Какво да ти кажа, Мариана? Важното е, че от сърце. В смисъл да говоря мога, но и да готвя и да говоря малко ми е ново. Така, добре, до тук добре. После? Взимаме ето тази купа. Чудесно. Прибавяме меда и въсъченото масло под течните всичко компоненти. Всичко ли? Всичкия, да. Добре. Тук споделям и аз. Надявам се меда е български. Българския, сега няма да, да правим реклама на фирма. Цветен мед е български. Да, Мариана, кажи. Да, докато ти така си концентрирана в действието, да споделя относно фъстъченото масло, на което още не е дошло реда, е, че аз избирам фъстъчен тахан. Ето го идва. Да, защото той е натуралния продукт в сравнение с всички останали, които се продават на пазара, тъй като в тях има допълнителни палмови олия, масла, захар и какво ли още не. А фъстъченият тахан е наистина натурално смляна паста от фъстъци. Мога да те асистирам от тук, нали? Полезна ли аз съм, ти кажи? Аз се присъединявам към теб. Абсолютно можеш да... Добре ли съм до тук? Идеална съм. Сега, Мариана, само да кажа, понеже спомена фъстъчен тахан, аз съм зодия Телец, знаеш, че те много обичат да си угаждат. За мен по-предпочитания е сусамовия тахан. Казва, че той е много полезен, много но полезен. Този, който е, разбира се, необработен, т.е. набеления, с него могат също да се приготвят може продукти, всякакъв, но той тахан е по-горчив и може би с фъстъченото масло е по-подходящо за деца. Когато е по-горчив, просто сега ще го увеличим. Пасираме ли? Да, сега пасираме. Сега може пасираме. Да ами, да, чакайте да видим сега това е. Трябваше и очилата да си сложа, но така. Колега Марчев, елате тук да видим какво става. Чудесно.
Допълна хомогенност ли е раница? Не, може да оставим по-едри парченца, даже препоръчително. Включвам го на по-силната степен. Да има по-едри парченца, да се усеща банана и да се вижда. Ани, аз предлагам да не шуми повече. Добре ли или още трябва? Още една секунда само. Готово е. Мариана започна да ухае страхотно. Значи, къде ми е на лъжичката? Аз и така и предния път пак питах къде ми е лъжичката. Явно... С тези съставки сигурно сега вече е много вкусно. Добре, представям чудесно. Си крайния продукт как ще бъде. Ето тук сега, може. Аз обичам да ми е чисто и да ми е подредено. Имаме се асистент и моля Наде. Да ни помогнеш, да. И сега добавяме последната съставка. Сега тук вече ще бъде интересно, защото ме предупредиха. Бъркаме с шпателката ли? Отдолу нагоре, внимателно по краища. Както бъркаме белтъци, за да не се слегнат. Да, без да е бързо, защото иначе ще стане едно пуф и ще станем целите в покал. Да. Тони Марчев показва, добре. Еми, чудесно се справям с лявата ръка, така. Еми, няма как в една посока. Добре, да кажем, че моите парченца са доста големи. Ралица, мисля, че трябваше малко повече да го пасираме. Може да натиснеш с шпатулата. А, добре, но вие не ми давахте и аз реших, че... А, разрешавам. Ето, чудесно. Добре. Импровизацията в кухнята Боже, колко хубаво мирише, страхотно ухае. Това е какаото, си оказа влияние сега. Въстъчено масло, но какаото си е какао. Ралица, къде сипваме? А, се пропуснахме нещо да кажа Мариана. Не само, че е здравословен, ами, както се казва, от едно бананче, колко порции? Цели 4 порции. Четири порции. Сериозно? Да, аз мисля, че ще стане една порция. Сега така ли правим? Строите ще правим нещо друго, да. Не, 4 са. В смисъл, трябва 4 да станат. Пък, да, 4. До каква височина на тези формички? Догоре. Напълно догоре. И няма никакво брашно. Трябват ми уроци за сипване. Може и с лъжичката, ако ти е по-лесно. Няма. Аз вчера се изумих Мариана, понеже в крайна сметка трябваше да разбера какво ще приготвяме. И питах, добре, къде е брашното, нещо така. Няма брашно. Добре, да кажем, представете си, Мариана и ти, и всички зрители, че са напълнила 4 формички. Защото ако продължа да пълня, ще свърши предаването и ще влезем в посвета и у нас. Но, примерно, ето така изглежда. Еми, много ми е хубава формичката, да ви кажа сега аз. Добре, представете си, че са 4 пълни формички и сега какво? Термичната обработка. Термичната обработка е 200 градуса във фурната, 15 минути и това е. Изчаквате да изстине. И консумирате. Никойто не може да чака. Препоръчително е да оставите за един час продукта в хладилника, да се охлади тогава. И малко да стегне сигурно. Да. Да стегне и да се охлади. Да, добре, и сега да го покажем. Да, нека да видим как да изпечем все пак. И имаме си готов продукт. При това невероятно украсен. Разбира се, създаден от шеф Ралица Ангелова. И ето го как изглежда нашето здравословно бананово брауни, украсено с физалис, с сладко от дюли. И какво още? И карамелизирани португалови колички. Ралица, вие сте доста по-срещна от мен със сигурност. Моля ви така професионално да го разрежете, за да видим как изглежда. Това ми е любимия момент. И така сега обръщаме към камерата. И ето тук може да видите. Всички падат в този момент. Мариана... Падам и аз. Мисля, че изглежда страхотно. Страхотно изглежда. Има още едно нещо. Страхотно изглежда, Галена. Нямам търпение да споделиш. Това, което може да направите с този продукт, след като е изпечен и е готов. Достатъчно е само да го разделите на 4, да го оформите в топчета и да го търкаляте в кокос. Да, ето сега ето ще така, ги покажете за вероятни веган кокосови бомбони. 2-1 се оказва кокосови бомбони. Ето ги и нашите, кой не обича кокос, разбира се, нашите кокосови бомбони и с това ще завършим. Ралица, да? Още веднъж много ви благодаря за тази полезна рецепта за деца и за родители. Колега, мисля, стига с бомбоните, покажете нас, защото ние сме герои в тази ситуация. Успях да се справя да пасирам един банан. Ралица, един много банан, ви благодаря. Но два страхотни резултата. Ето това е бананово брауни и кокосови бомбони. Също всичко много здравословно. Разбира се, ние тук бяхме в едно от пловдивските заведения, което отвори само заради нашето участие, за което благодарим. Благодаря на Ралица, че дойде от София, за да участва къде в Пловдив в нашето предаване. Мариана, взимам си столче и сядам да си довърша брауни.
Ах, аз ти завиждам, Галена. Много ти благодаря за тази споделена и демонстрирана с толкова любов рецепта. Нямам търпение и не забравяй да я споделиш и във Facebook страницата на България в 60 минути, за да можем да си я изпълним точно както си е, колкото и да е простичка. Нека да си видим рецептата и да си имаме под ръка, за да я изпълним, защото сладкото е добре дошло, особено когато е здравословно. А България в 60 минути продължава. Ето как. Утре отбелязваме часът на Земята. Каква е символиката? Гледайте на живо след малко. Да осиновиш Щъркелово гнездо. Как в село Баничан спасяват най-беззащитните си обитатели? Най-странните аксесуари за автотунинг. С Калчо Петков на живо. Утре 27 март в 8:30 вечерта по традиция у нас отбелязваме часът на Земята. Какво правим? Може би си спомняте, изключваме осветлението на обществените сгради и на жилищните, разбира се, ако имаме такова желание. И ако имаме желание да уважим и да, така да изразим почет и загриженост към майката Земя, към единствения дом реално, който имаме и който в повечето случаи приемаме за даденост. Как ще протече часът на Земята в цяла България? Включваме Зоя Велинова на живо сега. Здравей, Зоя! Здравейте! Наистина утре е часът на Земята. Идеята на тази инициатива е да напомним на всички колко е важна Земята, колко е важно да се грижим за нея, защото реално грижата за Земята е грижата и за самите себе си. Знаете, за съжаление, през последните години равновесието в природата става все по-крехко след намесата на човек и след замърсяванията. Затова е много важно да пестим, да потребяваме доста по-малко от това, което ни е необходимо, да пестим тока, водата, да изхвърляме по-малко буклук. И така, какво точно ще се случи утре, малко повече подробности. Сега ще научим от експерти от природозащитната организация WWF, които са до мен. Здравейте! Здравейте! Всъщност, кое е най-важното? Най-важното е, че часът на Земята е инициатива, която, както казахте, цели да обърне внимание на това какво ние хората заедно можем да правим за опазването на околната среда. По традиции изключваме светлините за един час между 8:30 и 9:30 вечерта, а ние организираме един онлайн концерт, който ще се излучи на страницата ни www.fbulgaria във Facebook. Малко повече данни за това колко замърсяваме природата. Важно е. До толкова, че да загубим до голяма степен популациите на дивите животни около нас. За последните 50 години сме изгубили близо 68% от популациите на гръбначните животни. Това е много притеснително и все по-ясно природата ни дава знаци, че е време да действаме, за да я опазим. Тази година акцентът е опазване най-вече на мечката. Защо точно мечката? Много други видове са застрашени към други експерт от организацията. Здравейте! Здравейте! Мечката е избрана като част от кампанията, тъй като има твърде много натрупали си предизвикателства и проблеми за защитата на вида в България. И е свързано също така и с започната кампания през миналата есен на WWF България за защита на мечката. Интересни случаи имате в Родопите. Оказва се, че хората ви съдействат, въпреки че понякога има нападения на мечки, над мечки, от мечки по-точно, а хората ви съдействат и ги закрилят. Ами първо да кажа, че нападенията от мечки върху хора са изключителна рядкост и е малко преувеличена тази информация. Иначе ситуациите с мечки в Родопите са ежедневие, хората до голяма степен са свикнали. И да, имаме случаи с съдействие от хората, които за разлика от много други решили да се саморазправят с животното, предпочетоха да ни се обадят, ние да решиме проблема по начина, по който можахме, а именно да поставим електрическа ограда, която да предпази стоката на съответното семейство и те да могат спокойно да продължат да живеят. И мечката се научи, не напада животните? Мечката не се е появявала от тогава, но предстои цяла година да видим какво се случи. Благодаря, Вадо. Да кажа на зрителите обаче, че за да има мечки, трябва да има и гори, така че втори акцент от работата на природозащитната организация за защита на горите. Как ще стане това? Ние от години работим от WWF за опазването на горите в България в няколко направления. Борба с незаконни сечи, защита на старите гори, които все още не са получили такава. Работа за подобряване на законодателството и за неговото прилагане. Също така залесявания и по-добра сертификация за по-природосъобразно управление на горите. Хареса ми това, което ми казахте преди включването ни. Точно, че дори не е необходим час на Земята. Трябва просто всяка минута да мислим за нея.
Точно така, всеки час може да е част на Земята. Този конкретно идва да напомни именно това, че всеки един ден можем да правим действия, които да помагат на това всички дни да живеем по-добре. Много ви благодаря, Калина. Нека и да кажа и аз някои подробности за утре. Всъщност утре в 20.30 часа ще угасат светлините в много наши градове, не само тук в София. Например, в Белене, в Поморие ще загаснат общините. Също така много важни така култови места в България, да речем Баба Вида, също ще загасне. И в крайна сметка всеки от нас, който е решил наистина да пести ток и да помогне на Земята, може да го направи утре в 20.30 часа на Земята към вас, колеги. Зоя, много ти благодаря за това пряко включване. Искам само да добавя още нещо. Много хора може би се чудят, когато чуят нещо подобно от природозащитници, че сме загубили или губим видове гръбначни животни. Може би се чудят каква е връзката с нас. Ами тя е пряка, тя е много топла. А от това какви животни, насекоми и растения има на планетата, зависи от това колко вода използваме вкъщи. Току-що си ги нахвърлях на едно лище. Колко ток използваме вкъщи. Какви препарати използваме, каква химия влагаме, как си изхвърляме буклука. Може много да се говори за това. Ако ви интересува, прочетете, има достатъчно информация по въпроса. И Велико Търново за поредна година се включва в инициативата Часът на Земята. Между 8.30 и 9.30 вечерта утре ще помръкнат дори крепостите Царевец и Трапезица, но за добро. Зорница Илиева се включва по този повод. Зори, здравей! Здравей, здравей, Мариана, понеже сме на живо и тук пречим на колите да паркират в този Великотърновски квартал. Не случайно избрах това място, за да видим тази голяма световна инициатива за планетата, майката Земя. Как се случва в живия живот в един от кварталите в нашата прекрасна държава. Намираме се до един саниран блок. Той изглежда хубаво, както всички санирани блокове, но много по-хубаво е, че тук срещнах прекрасни хора, които са много щастливи, че блока им е саниран и са абсолютно решени да го превърнат в една райска градина с междублокови пространства, за каквито всички мечтаем, с зелени площи, които сами ще си направят. Каква по-хубава инициатива от това, и то родена от самите хора за тях си, за самите тях и за целия град. Срещам ви с един от най-ентусиазираните домоуправители, които съм срещала на живо, Краси Михтиев, с неговото бебе, с втория му син. Как се казва, Краси, синът? Здравейте, Теодор. Теодор е главен участник. Имаме разрешение на семейството да го покажем, защото Теодор е изключително красив и е направо нещо, за което си заслужава планетата Земя да бъде чиста, да бъде красива и той да се радва на живота. Краси, кажи ми как си представяш този блок и откъде ще започнеш да го облагородяваш? Здравейте отново. Аз съм домоуправител на входа зад мен отскоро, от около година. И решихме с няколко комши да облагородим, кандидатствахме про проект общински за облагородяването на всичките зелени. Зелени пространства, като ще има растения, мислим да залесим и фиданки наоколо, мисля даже да боядисваме този парапет, който... Да, за боядисването ще видим, но аз искам да помоля оператора само. Ако обичаш, ела да покажем нещо друго, да започна от тук. Ето, например, това се среща, Мариана, в почти всички, до всички блокове в България. Зелена площ, върху която се паркира. Вижда се ясно тук за какво става въпрос, но Краси Михтиев е успял да запали своите съседи да сложат тези импровизирани колчета. А една от жените, която е паркирала, обещава да насади собствено ръчно рай грас и това да се превърне в поляна. Продължаваме нататък. Краси ще ни заведе, за да ни представи другите си инициативи. Аз ще те помоля да бръкнеш в чантата на бебето и да извадиш бележката, която мене лично много ме ентусиазира. Това е съобщението, което Краси ще залепи на входа, входовете в своя голям саниран блок. Това е най-сладката покана за почистване, пролетно почистване. Кани съседите си. Ще има музика и топъл чай и събира само по 15 лева от вход, за да си купят боя, с която да боядисат една ограда, която ще видите след малко. Аз обаче бързам с Краси да отидем при други зелени хора, така да кажа. Хора, които не само ще се изгасят утре за един час осветлението, но всеки ден се грижат за това. Велико Търново да е един по-красив град за живеене и техните улици и къщи, домове да бъдат по-хубави. Здравейте! Казвам на Галя.
Здравейте, казвам. Която е и детска учителка, е тук с двете си деца. Здравей. Здравейте. И на Алекс, здрасти. Здрасти, здрасти. На която също много се радвам. Тя се е върнала тук заради COVID обстановката след 10 години, 12 години в чужбина и веднага се е включила в тази зелена вълна. В Велико Търново има такава. Все повече хора участват в едни невероятни екоинициативи. Чистят. Абсолютно доброволно и абсолютно безвъзмездно. Разбира се, спортуват на открито, абсолютно безплатно и доброволно, и това е прекрасно, и все повече хора се увличат. Кажи ми, как е в чужбина? Ами доста хора спортуват и всъщност е хубаво да го видя, че се случва в нашето малко Търново. Да има... А пазят ли и чистят ли така, както ние се мечтаем да става и в България? Ами и да, и не. И при там има проблеми, и тук има проблеми. Важното е да действаме наистина. А след 10 години видя ли промяна наистина в... мисленето в поведението ни, тук, които не сме никъде ходили през последните 10 години. Ами огромна, всъщност има толкова много хора, които се събират на тези събития. Само да те помоля да се мръднем, за да може с камерата да покажем и децата, които, ами има значение, краси, дали децата ни ще играят на почистено място, което ще бъде и озеленено, а не сред бакуците, които се изхвърлят. Да, извинявай, че те прекъсна. Да, е много хубаво да се види толкова много хора, които се събират и помагат на тези събития, техните енергия, която е толкова позитивна и наистина има промяна. И наистина се вижда. Има го това нещо. Е, радвам се, щом го казва един човек отвън. Гали, искам да те попитам и те. Благодаря ти, че дойде с двете си деца и с рисунки. Даже за да не губим време, искам да говорим и да показваме. Децата се вдъхновяват. Вие ги водите по акции. Да, за почистване? За почистване, винаги когато имаме възможност, се включваме. За спортуване също се включваме. Спортно ориентиране, бягане. На стадиона ходя много често да бягам. Вземам ги в при по-добри условия, ги вземам и тях. Всъщност, освен че наистина има огромно значение за това да пазим градовете си, да чистим, да се възпитаваме един друг, да не хвърляме за Бога буклуците от терасата, може би още по-голямо значение има за нашите деца това. Това е изключително важно. Аз много държа на това не само като родител, но и като учител, тъй като това се възпитава в ранна възраст. Как да се грижиме за природата, как да я опазваме, как да спортуваме, да се грижиме за нас, защото ние също сме част от природата, нашето здраве, да не замърсяваме водите, да не замърсяваме околната среда, да се грижим също и за животните. Всъщност това, което правиш, Краси, най-вероятно го правиш не само за съкварталците, а и най-вече за двете си прекрасни деца. Точно така. Точно така ли ти разгадах намерението? Абсолютно. Още от преди 2-3 години имах идея да превърна този кът в нещо като детска, мини-детска площадка, с която да си пием кафето с другите татковци и майки. А най-вероятно така хората стават и по-големи приятели, така си мисля? Абсолютно. Аз помня от малък как се събираха родителите ни пред входа. Тогава явно бяха по-малко стресирани. Сега искам да върна всичко както беше едно време. Възможно ли да стане според мен? Аз съм малко наивен, мисля, че да. Да. Само може на оператора пак да го помоля да се завърти тази ограда. Тя е доста дълга. Затова събирате по 15 лева от вход. Да, приблизително. Да, като ще осчетоводим, ако има подробности, ще им кажем. И ще си боядисате заедно, ще пиете чай и ще слушате музика. Точно така. Движение Търново, Рънси и Калимба Василев ще помогнат и ще организираме... Това е голямото зелено движение на Велико Търново. То увлича и други градове в България. Просто е невероятно. Не ви лъжа, това е самата истина. Искам да ви кажа сега, че е време да отида при децата. Тук наистина е приятно. Скоро ще бъде и зелено. Но преди да ги попитам, здравейте, деца! Искам да ви кажа, че и община Велико Търново, освен че традиционно ще се включи в Деня на земята и ще изгаси наистина символите на града, подпомага вече 10-та година хората на града, са кварталците, като им дава безплатни семена, с които да залесят между блоковите си пространства и организира конкурс «Моята градинка». Първо съдейства да има такива градинки, след това и да има състезания между блоковете. Това е една страхотна инициатива. Освен това, по заявка раздава и чували, ако някой наистина се организира да чисти. Така, здравейте, кажете ми, вие ходите ли с вашите родители да чистите заедно? Да. Така прави ли ви впечатление, че е доста мръсно обаче? Има ли буклуци за чистене доста? Да, много. Ела, Райче, да ми кажеш и ти какво да кажем на хората. Така ти участваш в акциите, чистиш, след това бързо ли се замърсява отново? Да. И какъв призив да кажем на нашите зрители, които не участват в чистенето, а даже и замърсяват?
Ние ще им кажем да не замърсяват повече и да се включват с нас в чистенето. Защо? Хубаво ли ти е, когато чистиш? Весели ли са там хората? Правите добрини? Това създава ли добро настроение? Прилича ли на игра? Да. Това е много хубаво, че чистим, защото ако замърсяваме, природата се замърсява и не е хубаво човек, докато върви, да вижда боклуци. Например, да, някакви кенчета и опаковки. Камо ли да си хвърля боклука от терасата? Да. Тайничко, и това не бива. Не бива. Не бива. Да. Благодаря ви много, деца. Накрая да ви кажа само, че и тази люлка импровизирана, ето че върши прекрасна работа, е направена от този хубав млад домоуправител. Това е нашето послание от Велико Търново. Всъщност, измислите и си се включвайте в такива екоинициативи. Всеки ден майката земя ще ни обича и ще продължава да ни дава своите благини дълго време. Зори, благодаря ти от сърце за хубавите думи. Винаги съм казвала, че зелените кампании, че почистването е една от основните му цели и висши идеи е не толкова да ни е чисто наоколо, но повече да направим очите на децата чувствителни към мръсното и към грозното около нас. Така че благодаря за срещата с тези чудесни, светли и усмихнати хора. Въпрос на личен избор е дали да ще се включите в този час на почит към земята, който предстои утре, 27 март, от 8:30 до 9:30 вечерта. Обществените сгради в цяла България, почти навсякъде, ще изгаснат, осветлението им ще бъде спряно. Жилищните сгради също, това вече наистина, както казах, въпрос на личен избор. Всяка година в този ден и в този час, лично аз, заедно с моите деца, спираме всички електрически уреди, изключваме осветлението, запалваме свещ и стоим просто заедно със себе си, кротко и смирено. След малко ще продължим още с грижа за природата. Сега към големите наводнения в Бургаско, които вече отминаха, но когато бяха, оставиха село Димчо във вода над 3 месеца. Сега хората имат нужда от помощ. Някои от засегнатите къщи започват да се разпадат. Включваме оттам Давид Сокнаров. Давид, здравей! Здравейте! Повече от 3 месеца, както и ти, Мариана, каза, село Димчево беше под вода. До преди седмица тук от пожарната продължаваха да отводняват, въпреки че вече водите на река Факейска се отдръпнаха значително. Водата почти я няма, но следи наводнението все още се... Хората... Йовка Каракашева е при нас. Тя е сред най-засегнатите жители на селото. С вашата къща и какви са щетите? Щетите са огромни. Водата унищожи абсолютно всичко, поне на 90% ни е унищожена къщата. Тавани, стени, абсолютно всичко. Говори също за мебели, техника, всичко стана под водата. Той нямаше и как да остане... всичко да се оправи, защото 2 месеца беше под вода. От тук нататък вече остава всичко да се ремонтира, но не знам с какви сили и как ще го постигна, за себе си говоря всичко това. Защото там е изключително драстично е нарушена абсолютно цялостната структура на къщата. Доколкото разбрах, вие и към момента не живеете. Предполагам и зрителите в момента виждат. Няма да ни се получи това пряко включване. Очевидно има технически проблем. Няма да стане. Видяхме наистина сериозни са загубите на хората. Свикнали сме в такива моменти държавата да помага. Хубаво е да свикнем, да започнем и да се застраховаме за това, защото това също би могло да е от огромна помощ в такива бедствени ситуации. И сега продължаваме пак с грижа към природата. Става дума за опазването и укрепването на щъркеловите гнезда, които вече са обитаеми на много места в България. Българското дружество за защита на птиците в Гоце Делчев, заедно с читалище Изгрев в село Бани организират Осинови щъркелово гнездо. Това е кампания, а Деси Малинова ще ни разкаже какво означава това. Деси, здравей!
Здравей, Мариана! Това означава много грижа и много любов за тези красиви птици, които в Благоевградски регион наброяват повече от 100 двойки. Все още не са пристигнали всички, но това ще се случи и през следващия месец, април, когато те започват да се идват в гнездата и започват да създават своето ново поколение и своите нови малки. Защо има толкова много птици? Как се грижим с тях и с каква любов? И всъщност, как може да си осиновим едно такова гнездо? Ще научим сега от господин Попов от Дружеството защита на птиците. Здравейте, господин Попов! Здравейте на зрителите на Българската национална телевизия. Всеки може да осинови щъркелово гнездо, независимо дали е семейство или някой човек или фирма, може да направи това осиновяване, като финансира една табела, която всъщност указва кой се грижи за това гнездо. Какво имаме предвид под грижи за гнездото? Гарантираме сигурността на изкуствените платформи, които са много важни, за да предотвратят риска от къси съединения, защото щъркелите ги строят буквално върху електрическите жици и за да се избегне от електрическата компания поставят така наречените щъркелови платформи и ние искаме от осиновителите да се грижат те да бъдат стабилни. И ако трябва да финансират съответно изработката на една нова такава платформа. Нашият оператор Методи Силков сега ще покаже една нова такава платформа, а в съседство от другата страна на улицата е старата платформа. Вие преценявате доколко тя е компрометирана, дали трябва да се направи такава и семейството се свързва с вас, нали така? На страницата, да кажем, на дружеството. Или? Точно така. Свързва се с нас и обсъждаме възможността за поставането на нова изкуствена платформа, тъй като тези първите, които виждате, най-старите платформи, те са поставени преди няколко години, може би 15-20 години и започват да ръждясват и да се чупят и падат точно когато е размножителния сезон на щъркелите, загиват малки щъркелчета, а ние не искаме това да се случва. Ето защо предприехме такава кампания «Осинови щъркелово гнездо». В момента тече третата част и всеки би могъл да се включи или пък да дари изкуствена платформа за щъркели. Да, и това се случва за трета поредна година. А защо тази голяма любов на щъркелите към село Баничан? Ще ни каже сега госпожа Джибова. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. Как си обяснявате тази голяма любов? Защото трябва да кажем, че най-много в Баничан към този момент има щъркелови гнезда и щъркели. Ами това е отдавна, от години, откакто хората съществуват тук, щъркелите са съществували при нас и ние си го обясняваме с запазените уникалната природа на Баничан, уникалните обичаи и традиции, които спазваме, защото кое село има два минерални извора, две реки, най-много църкви на глава от населението, а щъркела гнезди и създава поколение там, където природата е чиста, а хората казват, ако чуеш камбанен звън, и 10 минути ти се увеличава живот. Значи и щъркелите го знаят това и можем смело да кажем, че всичките тези гнезда в село Баничан към този момент са осиновени. Всички са осиновени, продължаваме ние всяка година да се увеличават, нали, семействата на щъркелите и имаме, можем ли да кажем, една изненада за вас. Имаме изненада. Знаем, че тази година БНТ празнува юбилей, 60 години. Читалище Изгрев предлага да осинови едно щъркелово гнездо. Първото, всички са осиновени до този момент, първото гнездо, семейство, което свие гнездо, ще бъде за вас в чест вашия юбилей. Чудесно, това е една приятна изненада за нас. Много хубаво, но аз искам да кажем и за един истински осиновител реален. Валентина е това, която вече 3 години се грижи за едно такова гнездо. Какво усещането и в какво се изразява грижата? Добър ден на вас и вашите зрители. Аз и моето семейство решихме да се включим в тази благородна инициатива, за да изразим своята съпричастност и загриженост към опазването на щъркеловите семейства и обезопасяването на техните гнезда, което е изключително важно. Благодаря ви и продължавате да го правите и към момента и всеки един ден, като се грижат да видят щъркелите. Между другото, те бяха до сега тук, но надявам се
да успеете да го видите. Той сега си е полегнал единият, да го видите, но все пак всички, които искат да осиновят, както чухте и ние, ще си осиновим и ще имаме едно такова гнездо. Свързвате се с Дружеството за защита на животните, клон Гоце Делчев, и оттам нататък с много любов и много отговорност може да съблюдавате както гнездото, така и птиците. О, как бързаш, Деси, да, нямаме време. След малко Калчо Пътков ще тунингува коли, но аз ти благодаря много за срещата с тези светли хора. Гледам ги нашите репортери от цяла България и виждам усмихнати лица на техните събеседници и на историите, които ни разказват. Толкова е хубаво това. България в 60 минути продължава след малко. Минути остава до края на предаването и сега от грижата за природата към съвсем материални неща, но пък забавни. Утро се Калчо Петков ще ни покаже как да си направим, как да направим колите си да изглеждат хулигани, ако това ни влече, разбира се. Калчо, здравей! Аз лично като чуя тунинговане и си представям два ауспуха на една кола, които ръмжат, парпорят и така стресират хората и ги вадят от унеса или от дзен състоянието им. Какво ще кажеш ти? Здравей, Мариана. Да, ти си представяш това. Аз като чуя тунинговане си представям жена с по-големи устни, с кули, изкуствени вежди. Но кой за каквото си мисли, това си представя, разбира се. Но сега, да не губим време, искам да ви запозная с Станимир, защото тук в Русе предстои да бъде направен голям тунинг фестивал. Станимир, какво значи тунинг? Добър ден на всички. Тунинг. Какво значи тунинг? Зад нас са едни от автомобилите, които ще бъдат участници в събитието. Този автомобил е off-road джип, нали, подсилен. Това е дрифт кола. В смисъл, момчето е шампион на България и на Румъния. Това е с фабричен тунинг и това е тунинг за автомобил. В смисъл, има озвучение. Тоест, колата да изглежда по-страшна, по-хулиганска, така ли? Еми не точно. В смисъл, това са подобрения по двигателя и подобрения по аеродинамиката на автомобилите и съответно, нали, си ги разкрасяват хората. Така. Сега, Мариана, искам да ти покажа нещо изключително уникално. Това ще бъде моят поздрав към тон режисьора на предаването. Искам да ви запозная с Милко. Здравей, Милко! Който вижте как си е тунинговал неговата кола. Неговата кола е с колко вата тон колони, Милко? Еми, около 16 000 вата. 16 000 вата. Тоест, можем ли да кажем, че вие сте рекламно лице на кабинет по уши, нос и гърло? Да, даже няма камъни в бъбреците. Добре, а когато затворите тази врата, по усилите музиката, вие клатите ли си така главата? Ние да не искаме, тя ни се клати от музиката. От музиката. Така, сега ще направим един експеримент. Ела от тази страна, само оператора да помоля да дойде от тази страна. Виждате тук, Милков кара тази очарователна дама с дълга коса и сега ще надуя музиката, за да видим какво ще стане с косата. И давай, Милко, аз ще се дръпна по-назад. Избрахме ли песента? Така, той ще затвори неговия прозорец. Давай! Какво става? Спирай музиката, Милко, така Мариана видя какво значи да ти настръхне косата. А сега да видим един тунингован автомобил за дрифт, който ще ни го представи. Здравейте, аз съм Диан. Аз съм организатор на сцена и на шоуто, което ще се случи на Маска. Това е един туник автомобил, BMW, трета серия. Няма да казваме марки, изгоряхме. Майко, ужас. Бе, това BMW е 600 коня. Ай, стига, молите се, бе, човеко! Okay, 600 коня. Момент му капе на сърцето човека, като произнася такива думи. Калчо, как го ограничаваш? И сега очакваме той да ни демонстрира какво може тази кола на нашата импровизирана писта. Добре, Данчо, както се казва, по машините в казармата, ако си ходил, затваряй, за да видим какво ще ни покажеш. Нека да видим, че и за по-малките също има забавление. Това ще бъде картинг. Къде е човека с картинга? Заповядайте да ни кажете какво ще правим пък с този картинг. Ще обучаваме децата за безопасно движение. Естествено, това е най-важното за всички. Безопасното движение на пътищата. Ще обучаваме децата начални уроци, как се кара, как се управлява, с какво трябва да внимават най-много.
и да държат пътя. Това е най-важното. Да се научат да държат пътя и да използват педалите правилно. И да спазват правилата. Абсолютно. Така, нека да видим, ето как гърми, както искаш, Мариана. Вижте тук. Интересно е, че на тази кола Ауспуха е тук отпред. Ле. Така, той сега ще тръгне. Давай, тръгвай. Така, тръгвай, че ни пречиш на ефира. Да ви кажа Ауспух отпред. Сега ще видим как ще се дрифти с тази кола. Едно скъпо, разбира се, удоволствие. Ето, горе пресветва. Наско, скъпо удоволствие ли е офроуда? Офроуда е невероятно скъпо удоволствие, точно колкото и тая дрифтачка, която в момента е на пистата. Даже бих казал, че малко повече. Това е един тунингован джип. Нека да видим какво точно му е тунинговано. Ето, аз виждам тук едни амортисьори. Какви са тези амортисьори? Значи, това са специални зоните на сечен терен. По-важни са задните, които са в багажника. А, задните. Нека да видим пък и задните какво представляват. Зрителите виждат къде започват от тавана. Те са с компенсатори. Това нещо трябва да стои стабилно на черен път при скорост 150-170 км. Винаги съм казвал, че някои хора не карат толкова по асфалтови пътища, колкото този джип може да издържи на черни настилки. Значи той е оборудван с всички системи за защита, включително пожарогасене. Така е, само да спрем тунинга, че щеше да ви отнесе джифта. Жестоко, страхотно, невероятно. Благодаря ви, да продължим с Наско. Наско, между другото, жена ви знае ли къде си давате парите? Ами аз съм казвал, че една приказка имах, която няма да я кажа сега. Не е важно жената да знае къде се дават парите. Важното е парите да бъдат дадени правилно, в правилната посока и за точните неща, за които трябва да бъдат изразходвани. Това е едно от удоволствията и тръпката, нали, всякакъв вид състезателен спорт, който има бензин, въобще... Е, добре, няма хубаво утре. Ако вашата съпруга каже, знаете, аз вече не се хареса, искам да се тунинговам, аз какво правя? Ами, разрешаваме да се тунингова, как? Така ли? Разбира се, естествено. След като тя ви е разрешила да се тунингова ти колата? Абсолютно. Така, нека да видим, покажете ни вътре как изглежда вашия тунингован... Той не е направен да е красив, той е направен да е здрав. По принцип всички автомобили, които са за състезание, са направени преди всичко да са здрави. Виждате каква клетка сериозна има против преобръщане. Този даже преди една година го обърнахме доста сериозно. Почти не си личи, че е обръщан джипа, минаване през таван. Вътре си е с всички навигационни уреди, всичко е изведено, нали, на превключватели, нали, ето фарови мигачи. Волана се откопчава и се вари за по-лесно слизане. Нали, на... Ето, волана може да си го вземеш вкъщи, ако искаш да си лягаш с него. Той срещу кражба е много добро. Да, няма да ти откраднат поне джипа. Така че има неща, които са направени за самите състезания. Това не е джип, нали, за удоволствие за пред кафето. Това е джип, който е направен да кара с голяма скорост. Добре, тук може да минеш през Бургера сега от тук. Ето. Я дай да видим какво правиш. Така ли? Добре. Аз се безпокоя нещо по-сериозно да искам от вас. Ма нека да видим какво всъщност може и вашия тунингован джип. Станимир, има ли интерес? Изключително впечатляващо. Наистина много е шумно при Калчо и той едва ли ни чува. Много впечатляващо возило, макар въпреки че аз не съм почитател на високите скорости, пак беше голяма така гледка. Така се разделяме до понеделник. Събота и неделя ще са слънчеви, така че приятна почивка ви желая.